Само да кажа, че ще правим запис, тъй като това е изискване, което не можем да прескочим. Аз съм Ваня Григорова, председател на Сдружение Солидарна България, което изпълнява проект на Светло, финансиран от Оперативна програма Добро управление. Проекта се осъществява в сътрудничество с Синдиката на административните служители към КТ Подкрепа. Госпожа Кремена Атанасова е представител и председател на САС. Няколко думи за това, защо решихме да правим този проект. Всички знаем какви са затрудненията в осигурителната сфера, в осигурителните институции. Всеки дебат по държавния бюджет включва неизменно и темата за това, че осигурителната система не е невъзможно да се издържа само от осигурителните вноски, които постъпват от работещите български граждани в момента, поради което се налага да се извършват допълнителни трансфери от държавния бюджет към фонд пенсии, фонд безработица и така нататък, за да може те да изплащат обезщетенията, които трябва да изплащат на хората, при които са настъпили тези осигурителни рискове. Каква е причината да се стига до това? Отговор можем да намерим в един от годишните доклади на Европейската комисия за България, където се казва, цитира се анализ на Националната агенция по приходите, българската такава, в който се казва, че 58% от българските работници и служители или нямат въобще трудов договор, но работят, или получават част от трудовите си възнаграждения в плик. А възнагражденията в плик не се облагат и върху тях не се дължат осигурителни вноски. Поради което осигурителната система страда допълнително към застаряването на населението, което също е един от основните проблеми на осигурителната система в страната. Всъщност във всички държави от първия свят. Това е основен проблем. Но когато 58% от заетите не плащат или за тях не се плащат необходимите осигурителни вноски, няма как да очакваме, че осигурителната система ще бъде в добро финансово състояние. Сега ще дам възможност на госпожа Кремена Атанасова също да направи. Първо да кажем, че този форум се организира за област Монтана, където решихме, че е един от ключовите места, които имат нужда от подсилване от една страна на контрола на трудовото законодателство. От друга страна, смятаме, че има нужда от засилена комуникация с инспекторите по труда, така че те да се почувстват достатъчно оценени и да изговорим с тях необходимите според нас промени, които трябва да се извършат генерално в системата, така че работата им да стане по-ефективна и те да бъдат удовлетворени от работата, която извършват. Госпожо Атанасова. Благодаря ви, госпожо Григорова. Здравейте от мен. Кремена Атанасова, съм председател на Синдиката на административните служители на Подкрепа. Аз Подкрепа партньор по този проект. Аз съм изключително доволна, че Сдружението реализира този проект, който е с фокус по отношение на работата на Главна инспекция по труда, да информираме гражданите, да информираме обществото, да идентифицираме ключовите проблеми в ГИД, ако можем да подобрим информационните канали, да популяризираме работата на инспекцията, защото тя е наистина фундамент
както за обществото, така и за нас, синдикатите, спазването на трудовото законодателство, браненето на правата на труда на всеки един гражданин е наша цел и така осмисля нашата работа. Аз ще направя няколко технически уточнения в началото, тъй като вече така натрупахме доста опит и след COVID с онлайн форумите. Ако имате въпроси, коментари или искате нещо да споделите, можете да го направите в чата, като напишете съобщение. Моля да се представяте, за да знаем все пак кой от коя целева група е, дали е работник от инспекцията, дали е член на синдиката, дали представлява неправителствена организация или бизнеса. Около час ще продължи срещата ни, което означава, че ще приключим около 12, тъй като в един имаме още един онлайн форум, който ще е за регион Ямбол, ако не бъркам. Ваня ще представи резултатите от анализа накратко. Ще поговорим и за наръчника, който Сдружение Солидарна България изработиха и който смятам, че е изключително ценен. Ще поговорим малко за това какво може би трябва да се промени в ГИД. Така че задавайте въпроси, не се притеснявайте да ни прекъсвате по всяко време. Ако има нещо също интересно, което може да споделите, моля направете го. Така че това е от мен. След малко ще се включа отново. Благодаря, Кремена. Сега ще споделя презентация накратко, която изготвихме. Само секунда да видя дали се вижда цялата. Вижда ли се на цял екран? Да. Добре, благодаря. Да. Проектът, както вече споменах, се нарича На светло. Той се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма Добро управление. Виждате отдолу под логото на Солидарна България под сайта за проекта, който е на svetlo.solidbull.eu. В него са качени материалите, които са изработени по този проект. Всъщност, трябва да кажем, че това, което правим ние, го правим и стандартно. Просто програмата ни даде възможност да финансираме дейности, които иначе нямаше откъде да финансираме, така че да изготвим тези анализи и социологическо проучване, което направихме в рамките на проекта. Имаме два анализа, които са публикувани на сайта. Единият е за фактическото състояние на дейността по осъществяване на контрола по спазване на трудовото законодателство. Другия е за взаимодействието между представителите на работниците и служителите и инспекцията по труда по места. Тези два анализа завършиха с препоръки, които бяха изпратени до Министерството на труда и социалната политика, Главна инспекция по труда и Министерски съвет, там, където всъщност трябва да се вземе решение дали препоръките, които сме направили, ще бъдат взети предвид и дали ще бъдат направени съответните промени, така, щото според нас да се подобри ефективността на работата и да се повиши доверието към дейността на инспекторите в инспекция по труда. Съвсем набързо ще премина през историята, кратка история, която описахме на контролната дейност. Наистина накратко, нормативната база започва да се изгражда през 1905 година, малко след освобождението. Се приема закона за женския и детския труд в индустриалните заведения. Там е описан начина, по който се контролира труда на жените и децата конкретно, тъй като това са по-уязвимите групи на пазара на труда. Година по-късно се приема закона за инспектората по труда. Незнайно защо, но указа за прилагането на този закон е издаден едва през 1907 година, т.е. една година по-късно, и се приема датата на указа от 3 ноември за рождена дата на инспекция по труда.
така нашия адвокат Мирослав Димитров, който написа тази част от анализа, направи много задълбочено проучване. Виждате, това е самия държавен вестник, в който е публикуван указа на цар Фердинанд, с който всъщност влиза в сила и закона. Следващия нормативен акт, който така регламентира контролната работа, е Закона за хигиената и безопасността на труда от 1917 година. В трите закона се описват така, структурата на инспекцията по труда, условно казано, т.е. структурата, която прилага контрола, и във всички от тях е описано, че така, инспекторите имат право на достъп до предприятията, включително до министерства и така нататък, където те да могат да осъществят ефективно контрола над прилагането на трудовото законодателство. Следващия нормативен акт, в който се засяга въобще труда, това е Конституцията на Народна република България в 1947 година. Ако не се лъжа, член 73 от Конституцията постановява, че гражданите имат право на труд. Това е първия момент, в който се така, установява и се гарантира правото на труд на българските граждани. И виждате и втория цитат, който сме извели: държавата осигурява осъществяването на това право на всеки гражданин. Тоест гарант на това право е държавата като такава. Кодекса на труда от 1951 година поставя в центъра на контролната и не само дейност профсъюзите. От този момент те имат и до този момент те са участвали, но от този момент те имат централна роля при, при осъществяването на инспекционната дейност. Виждате това, което сме така, удебелили. Те организират избирането и назначаването на комисии по охрана на труда, инспекции по труда, работнически инспектори по труда и така нататък. Следващата част от текста регламентира ролята и в държавното обществено осигуряване. Трябва да кажем, че приблизително от този период осигуряването преминава така, изцяло в ръцете на профсъюзите, и по тази линия са обучени около 70 хиляди български работници, които да събират осигурителни вноски и да правят осигурителни плащания в собствените си предприятия. Мисля, че нещо такова трябва да се опитаме да направим и ние сега, макар в ръцете на синдикатите да няма такива инструменти, за да може хората да разберат смисъла на осигурителната дейност и да се чувстват включени в нея, а не да смятат, че той всеки момент ще фалира. Така, реплики и опасения, които чуваме много често, за съжаление, макар да е невъзможно, но и да фалира. Следващия закон е Закона за инспекция за надзора по безопасността на труда от 66-та година, и както виждам от 73-та има закон, който буквално носи, така прехвърля изцяло отговорността на контрола по охрана на труда на българските професионални съюзи, т.е. на синдикатите тогава. Ролята на профсъюзите се запазва и в Кодекса на труда от 86-та година, като не само се преповтаря, но и се затвърждава ролята им при провеждането на инспекционната дейност там. С това приключвам прегледа, историческия преглед на законодателството. От този момент има няколко преобразувания на структурата на инспекция по труда, като финалния, знаем, е настояща форма на инспекция по труда. Това, което е застъпено, другото, което е застъпено в в този анализ, са функциите на главна инспекция по труда, които са многобройни. Всяка година стават все повече, а броя на служителите, за съжаление, не нараства спрямо нарастването на броя на функциите. Разбира се, това е цялостния контрол по спазване на трудовото законодателство. Това е специализиран контрол по
изпълнението на държавната служба. Тук отварям една скоба. Има момент, в който този контрол се прехвърля на други институции, като броя на служителите на ГИТ се намалява с 62. И въпреки това, когато отново контрола на държавната служба се връща в инспекция по труда, щатните бройки не се връщат отново там, което води до още по-тежък недостиг на кадри в инспекция по труда. А, Инспекция по труда отговаря също за Закона за безопасни и здравословни условия на труд. В анализа са описани и броя на проверките, които са направени по отделните закони, колко актове са сключени, как е невъзможно изпълнението на всичките тези функции с настоящия брой на инспекторите по труда. Именно за това от КТ Подкрепа от дълги години настоявахме за увеличаване на броя на инспекторите. Така, успяхме да постигнем това. С около 200 човека могат да се увеличат служителите, инспекторите по труда, но за съжаление към момента на изготвяне на анализа новопостъпилите инспектори бяха едва 38 от 200, което показва колко непривлекателни са условията на труд в инспекция по труда и заплащането. Така, в рамките на анкетата, която проведохме, това бяха едни от основните отговори, които даваха анкетираните служители, че е невъзможно. Хората харесват работата си, те осъзнават обществената значимост на това, което вършат, но смятат, че именно поради факта, че трябва да изпълняват множество функции, поради това, че трябва да попълват изключително много документи и все още несинхронизираните електронни регистри и за съжаление, несъществуващото електронно управление, тяхната работа е изключително затруднена. Другото, което така се вижда от анкетата, която проведохме, е, че няма достатъчно ясни указания за прилагане на различни нормативни актове и за съжаление се получава така, че при почти идентични казуси от различните териториални подразделения се дават различни решения на казусите, което води до недоволство от страна както на бизнеса, така и на работещите български граждани. Всъщност и инспекторите дават такава обратна връзка, че понякога нямат достатъчно ясни указания. Другото, което се вижда от анкетите е, че има нужда от допълнителни обучения и то допълнително обучения по-скоро на новите служители, тъй като към момента се налага старите хем да вършат собствената си работа, която вече казахме колко е натоварваща и е невъзможно тя да бъде извършена с настоящия административен капацитет и едновременно с това да обучават новите, новопостъпилите служители. Така страда и работата, и новите служители не усещат достатъчна подкрепа, така че те да могат пълноценно да се включат в работата възможно най-скоро и да подпомогнат работата на колегите си до момента. След малко ще покажа и част от анкетите. Ще ми се тук да покажа частта за корупцията, тъй като тя е особено така щекотлива тема. Но сега ми се ще да дам възможност на госпожа Атанасова да покаже наръчника, който изготвихме и който смятаме, че може да бъде много полезен при работата с включително наши членове, които да знаят към кого могат да се обърнат, да поставят въпроси, да искат някакви действия, когато смятат, че техните трудови права са нарушени. Госпожо Атанасова. Благодаря, госпожо Григорова. Понеже аз виждам, че адвокат Мирослав Димитров също е успял да се включи, ще бъда съвсем кратка по отношение на наръчника, защото предполагам, че той ще иска да каже няколко думи, а пък ако ме изненада и не иска да каже няколко думи, мога да разкажа повече. Аз не знам дали ще успея да шерна екрана с наръчника,
След малко ще сложа линкове към наръчника, към сайта на Солидарна България, сайта, който е разработен специално по проект на Светло, както и към сайта на Синдиката на административните служители, плюс линкове за всички канали за комуникация, които имаме ние, Фейсбук, страниците и прочее. Преди да кажа няколко думи за наръчника, бих искала да коментирам и работата на ГИТ съвсем накратко. Освен, че ГИТ е една от фундаменталните държавни администрации, тя е изключително важна и за нас като синдикални организации. Освен това, че ние имаме членове в Изпълнителна агенция Главна инспекция по труда, за което съм изключително щастлива. Като синдикати ние работим с ГИТ, подаваме сигнали, разчитаме на техния професионализъм и подкрепа по отношение на случаите, в които считаме, че има нарушение на трудовите права на работниците и служителите в Република България. Сега част от резултатите, за които говорихме от преди малко, имат, може би, своето обяснение. Аз бих искала да обърна на няколко важни за нас като синдикат неща. Първото е възнагражденията в Главна инспекция по труда. Ясно е, че няма как да очакваме така върволица от млади, подготвени кадри, които да изгарят от желание да работят за 1500-600 лева или за 1300 лева, например. Ти спомена за числеността на Изпълнителна агенция Главна инспекция по труда. Всъщност с промяна в устройствения правилник миналата година, там бяха осигурени 200 щатни бройки допълнително, тъй като към онзи момент цялата численост на ГИТ беше около 400 души. Сега, като че ли има глътка въздух, поне има свободни работни места, които могат да се вземат, но все още имаме да работим доста в тази посока и да направим работата за инспекторите, които постъпват там, привлекателна, защото, както каза и ти, да, те така разбират и са щастливи от това, че работят в обществена полза и оценят своята обществена значимост като важна за всички граждани, за всички работещи, но това не е достатъчно. Те са свръхнатоварени, защото се налага да проверяват няколко стотин фирми и сами разбирате, че това няма как да стане с 400-500 човека. Нещо, на което аз искам също да обърна специално внимание, е демонизирането на държавната администрация като цяло и в това число и на инспекцията по труда от най-високо ниво. Не веднъж и два пъти сме ставали свидетели на това как политици, управляващи, хора от властта си позволяват да твърдят откровени неистини в публичното пространство по отношение на числеността на администрацията, на възнаграждението, на това колко те са привилегировани. Напротив, не са. Има официални данни в тази посока. Аз няма да детайлно да обръщам внимание, но в администрацията от 100 000 души, грубо казано, 98 000, имаме перманентно, постоянно незаети около 10 000 работни места и имаме хора в надтрудоспособна възраст, отново горе-долу толкова, около 9-10 хиляди, което няма нужда от допълнителни обяснения. Ясно е, че няма как да твърдим, че работата в администрацията е атрактивна и няма как и да твърдим, че тя е 300 или 400 хиляди или 1 милион или 2 милиона. Нещо друго, което по-специално искам да спомена за администрациите, които имат контролни функции, каквато е Главна инспекция по труда, така натиска, който някъде се упражнява от различни кръгове, пречи изключително много на контролната дейност. Но за да се промени това, отново трябва да има нормативни законодателни промени, за да бъде един работник от администрацията, който има контролни функции, напълно независим, за да може той да констатира нарушенията такива каквито са. Трябва да има нормативни проблеми. Синдиката на административните служители, надявам се да продължим партньорството с Солидарна България. Ще продължим така да настояваме, да идентифицираме проблемите и да настояваме те да бъдат решени. Сега за наръчника няколко изречения. Ваня, ако може да сподели екрана. Наръчника е изключително интересен според мен. Той е изготвен както под формата на PDF файл,
така и под формата на видеоклип, който може да намерите в YouTube канала на Сдружение Солидарна България, както и в интернет пространството на няколко места го има публикуван. Така, естествено, че не можем да обхванем всички функции на ГИД, не можем да дадем съвети за всеки индивидуален случай в този наръчник, но мисля, че сме успели и екипа на Солидарна България успял да обхване един широк спектър от нещата, които ГИД прави, както и проблемите, които ГИД може да реши и които често пъти решава. Има въпроси от типа на как да подадем сигнал или на кой да се оплача, до въпроси свързани с работата в чужбина, спазване на законодателството, осигуряването на здравословни и безопасни условия на труд и проче интересни въпроси. Както казах, направен е по така интересен начин. Надяваме се и по-младата аудитория и младежите на България, които те първа излизат на пазара на труда, така да бъдат запленени аз си писах, че той начин, Мирослав не е да на представена информацията, да им бъде интересно. Кали неправилно Защото в крайна сметка ние също трябва да се стремим да подготвяме и младежите за пътя, който им предстои като работници. Ето виждате, сега е пусната презентация на PowerPoint, като се сменят страничките. Така че след като в училище има часове по предприемачество, ние мислим, че трябва да има и информационна кампания, и то доста широка, в която да разясняваме на младите хора какви са техните права. Защото не всички ще станат бизнесмени и предприемачи, слава Богу. Голяма част от тях ще станат работници и те трябва да знаят че имат права първо и второ как да ги отстояват. Това, надяваме се, ще помогне и за сивата икономика, недекларирания труд, злоупотребите, които констатира и главна инспекция по отношение на спазване на трудовото законодателство. Така че съветвам да си свалите наръчника, да го разпространите сред вашите колеги, приятели, вашия кръг от познати. Както казах, след малко ще сложа линкове за въпросния наръчник. Не знам дали Миро иска да се включи, понеже не виждам в момента виждам споделения екран. Но може би по-късно или в среща ни в 1 часа предстои ни още една такава среща, която е с насоченост към регион Ямбол. Приканвам ви да задавате въпроси. Видях, че сегашния форум са се включили колеги от инспекцията по труда. Видях, че имаме представители на неправителствените организации, както и синдикални членове, работещи. Така че ако имате някакви въпроси или искате просто да споделите нещо, особено се обръщам към колегите от инспекцията по труда, сме на линия с Ваня. И казвам какви си такова, и казвам за другите. Само и това е общото. Ето ми и мен. Само да спра споделянето. Нещо, аз бях изпратила снимка от Имамва и от Дата. Ще ми се да покажа накратко частта за въпросите за корупцията наистина. Защото знаете, че това е най-често много често се обвиняват служителите в коя да е държавна администрация. Впрочем, написахме и един материал, който беше посветен само на това, за да... Не е това. Би сега ще задам въпрос. Чули? За да обърнем внимание на усещанията, които имат... Вижда ли се на цял екран? Не? Добре. Така. Така се надявам вече да се вижда. Добре. Има ли корупция в ГИД? Това са усещанията на различните среди. Проведената анкета сред служителите на ГИД беше попълнена от 213 служители, но тук са показани усещанията на различните групи. Това са работодатели, синдикати, представители на синдикати, работници и служители на инспекцията по труда. Виждате работодателите какво отговориха. На първо място с почти 68%.
казват, че контролът се осъществява субективно и с различен аршин. Това съвсем не означава обаче корупция. Причините за такава оценка при бизнеса могат да бъдат различни, включително и това, което споделих преди малко, че инспекторите казват, че нямат достатъчно ясни указания по определени казуси как да бъде разрешен проблема. На второ място, контролът се осъществява формално, казват работодателите, 47% от тях, но всъщност няма да изчитам всички отговори, но се вижда, че експлицитно посочен корупцията е от 26,5%. Тоест, усещането в бизнеса, че има така широко разпространена корупция, не е чак толкова високо, колкото да речем контрола се осъществява с различен аршин. Това отдаваме на факта, че бизнеса, поне голямата си част, познаваше или поне декларираше, че познава по-добре дейността на инспекцията по труда, може би защото им се налага по-често да комуникират с инспекцията по различни причини, включително за издаване на документи, които са им нужни за тяхната работа. Голяма част от работниците не се срещат с работата на ГИТ, поради което оттам идва и по-голямото непознаване на възможностите, които има инспекцията. Какво казват представителите на синдикатите? Също една немалка част от тях, 63%, малко по-малко от работодателите, но отново на първо място, контролът се осъществява формално, казват и представители на синдикатите. Всъщност контролът до голяма степен се извършва документално. И припомням, че имахме една така по-екзотична идея, която представихме от КТ Подкрепа през 2016 година за така начина, по който да могат да се регистрират нарушения, които иначе документално трудно се регистрират. И тогава бяхме предложили да има един механизъм, който нарекохме таен служител. Знаете, че има такъв подход, който се прилага от бизнеса, таен клиент, който влиза в едно заведение и след това пише справка от какво е бил доволен и от какво не е бил доволен при обслужването. Нашия таен служител трябваше, и ние направихме такъв опит, той беше широко отразен от медиите, трябваше пък да опише кои са нередностите, които прави конкретния работодател на конкретното работно място. И тогава и сега разбираме, че това е невъзможно да се случи с 400 инспектора в цялата страна и при над 412 хиляди регистрирани фирми, но ако контрола продължава да се извършва по документи, няма как да не очакваме този отговор, контролът се осъществява формално, да се появява и той не е защото инспекторите не си вършат работата, а защото няма какво друго да направят. Влиянието и връзките на много работодатели с институциите обаче е на второ място при синдикатите. Не ми се ще да говоря повече по тази тема, тъй като е по-добре хората, които са дали този отговор, да кажат какво именно имат предвид, но корупцията тук е посочена експлицитно от едва 11% от представителите на синдикатите. Тук обаче се поставя въпросът дали втория отговор не трябва да се сумира с отговора корупция сред служителите, като тук нямаме представа какво имат предвид отговорилите, а именно каква корупция имат предвид те, дали на инспектора или на част от управляващите, които са го накарали да постъпва по един или друг начин. Тук е много ключова ролята на оценките, които се поставят, които често са субективни и които могат да бъдат начин, по който да се извиват ръцете на служителите във всяка една държавна администрация, за да постъпват по определен начин
начин, който е продиктуван от управляващите. И това е много важно да се каже, защото много често управляващите, включително в настоящия момент, си измиват ръцете с държавните служители и обясняват колко неефективни са те и как 30% от държавните служители трябва да се съкратят и колко големи заплати взимат, но всъщност, ако някъде има порочно поведение, то е именно при управляващите, които диктуват правилата и решават как те да се прилагат. Какво е усещането при работещите български граждани? Тук вече на първо място излиза именно корупцията и влиянието и връзките на работодателите с институциите. Тоест, това, което чуваме масово за корупция, е по-скоро усещане при работещите. А защо? Не защото те наистина са видели такива практики. Тук споделям отговори от други въпроси, зададени им в рамките на анкетата, която проведохме в края на 2022 година. Всъщност много малка част от работещите въобще са се обръщали към инспекцията по труда. Те не познават дори сайта на ГИТ, не знаят какви възможности дава той, че там има документи, които те биха могли да използват, тъй като сами често не могат да съставят, така че да могат да изпратят различни искания, жалби, сигнали до инспекцията по труда. И именно на това отдаваме толкова високия процент усещане за корупция сред работещите. Какво казват инспекторите по труда? Има ли оказван натиск върху тях? 162 от общо 213 служители казват, че никога не е оказан натиск върху тяхната работа и начина, по който те си я вършат. Но немалка част всъщност казват, че има такива опити. 47 служители казват, че рядко, но се е случвало, а 4 казват, че това се случва често. И това е обезпокоително. Тук въпросът беше зададен по друг начин. При първия въпрос беше върху вас дали е оказан такъв натиск. Когато кажем обаче, имало ли е такъв натиск, който се е оказал върху ваши колеги, процентът на хората, които казват, че е имало, се увеличава. И тук вече рядко 44 става на 55 и да, много пъти се запазват 4. Тоест, когато човек трябва да говори не за себе си, а за друг човек, това често се използва в социологията, когато искаш да разбереш истината, задаваш въпроса, но не за конкретния човек, а за негов познат, колега, приятел, тогава човек е много по-склонен да каже това, което мисли. И тук виждаме повишаване на дела на хората, които казват, че върху тях е оказван натиск. Да, те не са мнозинството от инспекторите, но не малко са такива. И последното, което запитахме е как се осъществява натискът. Виждате, най-често 34% казват, че е отправен намек към тях, как да завърши определена проверка. На второ място е устно разпореждане от ръководител в системата на инспекция по труда. На следващо е заплаха от работодател, всъщност смущаващо много от хората, които казват, че е имало натиск, казват, че той е осъществяван през заплаха от работодател. Ние знаем за такива случаи, знаем всички, че феодалите по места, в отдалечените населени места особено, се чувстват безконтролни и неподвластни на закона, поради което си позволяват включително да заплашват държавни служители. Виждаме го и тук в отговорите на този въпрос. И 14% казват, че всъщност по начина, по който се организира работата, се прави така, защото да не е възможно да се проведе ефективен контрол, ефективна проверка на мястото, на което те трябва да извършат такава. Спирам споделянето на екрана, за да кажа няколко думи за препоръките, които изпратихме до
Министерство на труда и социалната политика, Инспекция по труда и Министерски съвет. Доколко те ще се съобразят с нашите препоръки, ще видим в следващите месеци, но когато някой заявява, че иска да направи по-ефективна държавната администрация, намираме за така удачно да се съобрази и с мнението на синдикат и неправителствена организация, които са направили немалко, така, щото да постигнат, да задълбаят в начина, по който работи инспекцията и да се опитат да отразят включително мнението на членовете на синдиката в инспекция по труда. На първо място, препоръката, която сме изпратили е за укрепване на административния капацитет на инспекция по труда чрез увеличаване на числеността на инспекторите. Тук много ясно се откроява нуждата от инспектори с инженерна специалност. Това е известно на всички, но е ясно, че когато заплащането е неудовлетворително и когато един инженер има възможност да получава значително по-висока заплата в частния сектор, едва ли ще се подложи на униженията, на които често са подложени инспекторите по труда и то за толкова ниска заплата. По този начин се надяваме и най-сетне служителите от 495 да станат 660, колкото така дава възможност вече да се направи след увеличението на щатната численост, щата. От миналата година, ако не се лъжа, се случи това, през август месец, така беше променено, дадена възможност за наемане на повече инспектори. На второ място, втората препоръка е да се организират повече присъствени обучения, особено на по-млади и неопитни служители и или да се определят ментори, които да ги насочват в практиката. Аз споделих за отговорите, които получихме в рамките на анкетата, която проведохме. Тази препоръка е именно следствие на отговорите, които получихме от страна на инспекторите по труда за това какви затруднения срещат в своята работа. Третата препоръка е да се организира широка информационна кампания за функциите и правомощията на инспекцията по труда. Вече споделих, че бизнеса по-скоро знае и познава функциите на ГИТ, но това не е така по отношение на българските работници и няма как да е друго яче, когато, както спомена госпожа Атанасова, в първи клас имаме час по предприемачество, но до 12-ти клас нямаме цял целенасочен курс по изучаване на трудовите права на работниците, осигурителните им права, знанието за това каква е осигурителната система в страната и на какво се базира тя. Втората част от препоръките, акцентът е върху необходимостта от взаимодействие с социално-икономическите партньори, синдикати на първо място, но и работодатели, тъй като без взаимодействието помежду им няма как да постигнем по-висока ефективност. И като казах работодатели, тук трябва да споделя нещо, което поне на мен ми направи много сериозно впечатление при допитването сред бизнеса, а именно немалка част от бизнеса казва, че знае за нерегламентирани практики, които се прилагат от техни конкуренти, т.е. незаконни практики, но когато ги запитахме, след като знаете за такива практики, подадохте ли сигнали в инспекцията по труда? Нито един от тях не каза, че е подал сигнал. Защо? Защото ще ли да си имат проблеми, защото нищо нямало да се случи. Мисля, че е време и бизнеса да осъзнае своята роля при по отношение на усилията ни за изсветляване на пазара на труда, защото и те страдат от нелоялна конкуренция, когато техни конкуренти си спестяват осигуровки, когато техни конкуренти си спестяват разходи, няма как те да са конкурентоспособни на пазара, който споделят едните и другите. И за това смятам, че от една страна
кампанията трябва да бъде насочена към работещите, затова те да осъзнаят правата си, да осъзнаят механизмите, които имат, за да сигнализират инспекцията по труда и какво може да направи инспекцията по труда за тях. От друга страна обаче трябва да има кампания насочена към бизнеса, който да осъзнае ролята си при изсветляването на трудовия пазар и защо това е полезно, включително за тях. Ако някой има коментари, бележки, предложения, включително, които би могла да отправи, нека да го направи сега. Ако не, госпожа Кремена Атанасова, ако има да каже нещо, да заповяда. Какво да кажа? Аз надявам се, че е било интересно на всички. Не виждам да има все пак въпроси някакви, въпреки че ние бяхме така жадни за въпроси. Искам да кажа, че записи от тези три онлайн форума ще бъдат качени в YouTube канала на Солидарна България най-вероятно или някъде по нашите канали. Изпратих в чата линкове от сайтовете, от страниците. Съветвам ви да бъдете активни. Със сигурност ние ще продължим да информираме обществото за проблемите в държавната администрация, да предлагаме решения, да се грижим за работниците и служителите в администрацията, да помагаме с каквото можем. Щастлива съм, че в Главна инспекция по труда работят изключително качествени хора. Благодаря на всеки един от тях, който днес се е включил в срещата. Въпреки трудностите, те успяват да вършат своята работа отговорно. Може би трябва да благодарим на ръководството на Главна инспекция по труда за това, че оказа пълно съдействие на Сдружение Солидарна България и на нас по отношение на това да разпространи информацията сред колегите и да ги призове да се включат както в анкетата, която беше направена на по-ранен етап, така и в нашите срещи, които в момента провеждаме. Със сигурност има още много какво да се прави. С госпожа Григорова възнамеряваме да продължим да поддържаме Фейсбук страницата, както и сайта, да обогатяваме и след приключването на проекта информацията, която произвеждаме и да я публикуваме там, за да може да бъде достъпна до всички. Ако нямате въпроси, можем да приключим срещата. Аз само да допълня с нещо. Благодаря, Креми. Да, смятаме да продължаваме да поддържаме страницата. Отваряме една скоба. Преди около 3 години написахме наръчник за защита на работното място. Именно поради този дефицит на знания у работещите за това какво могат, какви механизми имат за това да се самозащитават. След което направихме 12, ако не се лъжа, онлайн дискусии, които бяха предавани директно в Фейсбук. Хората задаваха въпроси по техни конкретни проблеми, които срещат на работното си място. Това смятаме да продължаваме да правим и в рамките на тази Фейсбук страница и в следващите месеци. За което ще се надяваме, че ще срещаме помощ, подкрепа от страна на инспекторите по труда, за да можем да бъдем възможно най-ефективни. Правили сме го като синдикат, ще продължаваме да го правим и занапред. Надяваме се на повече места да срещаме разбирането от страна на директорите, които да подпомагат синдиката и работниците по места, тъй като ние се опитваме да подпомагаме не само собствените си синдикални членове, но и тези работници и служители, които се обръщат към нас, тъй като не знаят какво друго да направят, а ние не можем да ги обвиним за това, че не знаят. Ще си позволя да изчета коментар, който ни беше изпратен от господин Иванов от Главна дирекция инспектиране на труда в
гид. Срещите са много интересни и полезни. Вашата инициатива носи значителни ползи за обществото, улеснява и прави работата на инспекцията по труда по-ефективна. След като направих неуспешен опит да се включа, съжалявам, в предишната сесия, както и за да не отнемам ценно време, избрах да се включа в чата. Преди всичко искам да благодаря на синдиката за цялостната подкрепа, в това число за увеличаване числеността на агенцията. За съжаление се оказа проблем заемането на тези допълнителни бройки, още по-голям за заемане от кандидати с достатъчно предварителна подготовка и желание за надграждане. Въпреки че размера на възнаграждението е санитарен, мотивационен фактор, той се оказва решаващ за количеството и качеството на кандидатите. Неоспорим факт е, че административният капацитет е недостатъчен. До голяма степен ефективността на инспектирането и удовлетвореността на жалбоподавателите зависи от възможността и инструментите за инспектиране. Сериозен, но не нерешим проблем е нежеланието на работодателите да съдействат. За да се извърши качествено и приключи в срок проверката, е необходим надежден контакт с лице, което има представителни функции. Работодателите използват всякакви способи за укриване, включително регистрации на несъществуващи адреси. Няма как да бъде доволен и да има доверие в инспекцията жалбоподател, който получи отговор, не е намерен работодателя. Много благодаря на господин Иванов за това включване. Да, ние също имаме такива сигнали. Най-пресният ни сигнал е от Велико Търново и ще се опитаме да намерим така съвместно някакво решение там. Фирмата е на един човек, той след това се прехвърля на друг човек, сменя се адреса на фирмата, оказва се, че никога собственика не може да бъде открит на място, така че да му се връчи акт. А ако се случи така, че му се връчи акт, той обяснява, че не е бил осведомен на време за проверката, не му е дадено достатъчно време да предостави документи. Знаем всичките тези проблеми. Именно за това се опитваме, включително във Фейсбук, да обясняваме какви са затрудненията, които срещат както инспекторите по труда, така и всички останали държавни служители. Може да видите на страницата, Фейсбук страницата на проекта, един от постовете, в които обясняваме, че това, че държавните служители не плащат сами осигурителните си вноски, всъщност е в техен ущърб, защото те след това ще получават по-ниска пенсия, по-ниско обезщетение за безработица, по-ниско обезщетение за майчинство и така нататък. И отдолу отново се генерират абсолютно всички митове, които пълзят в общественото пространство. Включително така с едно голямо, неразбираемо защо за мен, самочувствие. Хора твърдят, че служителите в държавната администрация са 450 хиляди. Да, казва човека, те не са 500, но са 450 и са толкова уверени в тези митове, които преповтарят, че е ясно, че нашата задача е и ще бъде изключително сложна, но ние не трябва да губим кураж, ние сме прави и тази битка ще продължим да я водим, защото от това зависи държавността. Благодаря ви. Ако няма какво да добавите, желая ви приятен ден. Радвам се, че успяхте да се включите. В 1 часа е последната среща, която ще бъде посветена на област Ямбол. Приятна обедна почивка. Надявам се да имате такава. Виждаме.